Добре дошли в село Друган, кът от България, където времето се спира и традициите преоткриват своя смисъл. В този филм ще ви запознаем с зашеметяващата история на суровакарския празник в това малко, но богато на традиции село. От замъглените векове на миналото, когато първите суровачи прекрачвали праговете на домовете, до днешните дни, където обичаите се предават с гореща страст и преданост. Ще разгърнем историята на Сурова в Друган. Ще бъдем свидетели на уменията на майсторите, които създават вълшебни костюми и маски, предавайки традициите от ръка в ръка. С филма ще се впуснем в сърцето на селото, където обичаите са живи и дълбоко укорени в душите на хората. Ще следим как се оживяват древните обичаи през съвременния поглед на селската общност. И какво по-добро място от село Друган, за да се запознаем с гласа и лицата на суровакарския празник, където традициите се сплитат с бъдещето. Здравейте, казвам се Божидар Славков, съм войвода на суровакарската група на село Друган. От 4 години съм войвода. Точно от дете съм запален и ми е предадено от моя баща. Той едно време е бил суровакар. След това аз съм се запалил покрай другите участници в групата. Като цяло, целият обичай, още от дете ми е много харесва да се правя на кутия. От 9 годишна възраст ходя като звънчар. 10 години съм бил звънчар и от 4 години ходя като войвода на моя група. Или така наречения Булюкбашия. Булюкбашия идва от... това е турска дума, останала в нашата история по времето, когато България била под владичеството на Османската империя. Ние в Друган предпочитаме да използваме думата войвода. Значи, чувството е неописуемо, защото ти си най-отпред на групата, ти си лицето на тази група. И чувството, когато чуеш звънците на групата под твоя тон, който ти си задал, е нещо неописуемо. Казвам се Кирил Штрапулин от село Друган, тук Радомирска околия. На 75 години. Занимавам се доста отдавна с такива маски, като дърворезба, като природна пластика. Нашата група почти 90% са мои маски, хората си ги ползват, играят си с тях. Имаме медали от Пернишкия фестивал. Здравейте от мене, аз съм от дълги години в суровакарската група на село Друган. Като цяло тя не е спирала да съществува от не знаем от кои години, аз не мога да ви кажа точно. Сурова весела година, да е мирна и честита, да е здрава и плодовита, да сме живи, да сме здрави, всяко зло да ни забрави. За много години, скъпи друганци, скъпи гости на нашия прекрасен празник, благодарим ви, че за поредна година сте част от нашия празник и ни помагате да предаваме тази прекрасна традиция година след година, поколение след поколение. Сабята е един от предметите на войводата. По нея цялата група от звънчарите се ръководи и чрез нея се дава сигнал и всеки гледа и се съобразява с нея, така да го кажем. Моята сабя е
от наследство от много години. Сабията е от времето на княз Фердинанд I. Сабията е лъвска глава. Това е за нашата група един страхотен монумент, може да се каже. Защото не се вижда често и е доста рядък модел. Стараме се да запазиме като традиция, да го предадеме на нашето поколение, за да остане, защото може би това е нещото, което ще ни съхрани. От 2007 година сме активни участници в фестивалите, които съществуват. Било в Перник, в град Ямбол, град Раковски и редица куп други, да не изброяваме всички, ще забравиме може би някое. Имах участие на Боил 2009 година на 18-тия фестивал на маскарадните игри. Получавах награда за печелят второ място в консервация Ямбол. 2011 година имах второ място на 9-тия фестивал Купове в Раковски. Получавах също платирани коваченци. 2012 година печеля златен медал за атрактивна игра на фестивала Сурва в Перник. 2013 получавах сребърен медал. На 2018 имах бронзов медал за обучение в традицията. 28-я международен фестивал да имах награда за индивидуална маска. Сребърен медал за Кирил Штрапулин и сребърен медал за Юлиан Душков. Имат специална награда на кмета на община Перник за сурвакарска група от община Радомир. На международен фестивал на маскарад
се водиме равнинната част на Радомирско околие. Какво значи това? При нас ритуал е следния. Ние трябва да сме с стари дрехи, парчета изрязани от стари дрехи, които ги съшиваме на наши екипи, да речеме, и с тях излизаме и задължително правиме ликове с пера, защото сме равнинната част на околията и при нас е пернатия дивеч, като кокошки, патици, гъски, гълъби и така нататък. Нали, вече в тези планинските райони те са с кожи и така, са по-различни от нас, но сурвакари сме едните, сурвакари сме и другите, уважаваме се. Благодаря на всички съселяни, приятели и гости на това прекрасно събитие. Бъдете живи и здрави и още дълги години да продължаваме традицията. Искам искрено да благодаря на нашите гости от село Друган и от село Долни Раковец, които ни уважиха и приеха нашата покана да бъдат тази вечер наши гости. Ние сме български народ силен, ние сме винаги вярвали в вярата. В интерес на истината, ако трябва да бъдем откровени, тя ни държи. Значи вярата ни държи и вярата ни крепи. Оставим ли да ни напусне тази вяра, просто ние отиваме по дяволите. Не трябва да допускаме, това е нещото, което трябва да е с нас, плотно до нас, да вярваме и да продължаваме да се бориме в каквато и да е, независимо в каквото и да е. До ранни зори продължаваме да се стягаме и на 14-ти сутринта от най-далечната край на селото групата се събира и тръгва като цяло да върви от къща в къща. Традицията тук е следната. Минаваме от къща, посрещат ни хората, станали са полицай, който влиза, да речем, или милиционер от едно време, ние си го знаеме, влиза вътре с сурваскарче. Стават домакините, посрещнат ни с греяна ракия, вино, месо, чушки, изсекнали лук чесан, хромит лук и така нататък. Кой каквото има дава. Правиме един обичай във всеки един дом. Попа венчае младото семейство, след което сурвакарите дрънкат, за да изгониме злото от всяка една къща. Това го правиме в рамките на целия ден, за да може да мине всички къщи и да запазиме традицията да остане. Тя съществува от доста години. Стараеме се каквото можем да добавиме, да направиме. Да надградим и да предадем на следващите поколения. Да предадем искрата, която не трябва да угасва, а напротив трябва да се разраства за следващите поколения. Аз съм Милчо Ковачки от Друган и това е цялото мое семейство тук. Този ден го чакаме да дойде с голема радост, защото поверието е, дойдат ли ти сурвакарите в дома, ти носят щастие и радост. И берекет. И берекет, да. Берекет и здраве. Точно. И за това много ни е криво, ако некога по някакъв повод ни подминат. Ето, сега цяла сутрин чакаме да дойдат сурвакарите и да ни бият за здраве.
Да ни бият, да ни суровакат, не да ни бият. Някой го гледа този обичай за пръв път. Да. Така. Даче, ела, и ти... Много, с щастие. За нас българите се обичават сурва. Трябва да бъде наистина една голяма гордост, защото както пределите на нашата страна се разпространява този обичай, така и вече на международно ниво. В края на това невероятно пътешествие през суровакарския празник в село Друган, ние ви благодарим за споделената обич и топлота. С надежда, че сте се насладили на разглеждането на тези вълнуващи моменти, нека помним за важността на традициите и как те ни обединяват като общност. Село Друган със своите красиви обичаи и гостоприемство остава световен символ на това как културното наследство се преплита с настоящето. Пожелаваме ви благополучие и процъфтяване, като винаги продължавате да отдавате почит на традициите си. Благодарим ви, че ни позволихте да споделим този невероятен път с вас. До нови срещи и още много години на вълнуващите суровакарски празници в Друган.